Айде, пак се озовахме в гъза на географията. Да, накрая се измъкнахме от този затвор. Или не съвсем. Мале, какви са тия дупки, са на мишки са ги копали. То не, че не е така. И то тук всички паразити се срещат в тази къща. Уляля, какъв е то трамвай, не мога да влезна вътре, за жалост. Ой, какво си бе? Аз изчезвам от тук, че май направих нещо грешно. Еба се кривя, 3 пъти ме изпусна. Хора, намерих кокос. Сега какво да го правя, да ти го тресна в главата ли трябва? Чакай да се прицеля. Опа. Ама то не падна там, къде трябваше да бъде. Ма пак то целих. Пияно! Той заспа. Само ще взема това набързо. Мога ли да те застрелям в тази част? Какво стана, бе? Спугах ли ти топки, че... Какво правиш, бе? Що се друсаш на някой тебе? Аз те оцелих с кокос, гръмнахте с пушка и ти дори не ме отразяваш. Чак пак легна да спи. Ти сам си го причиняваш, ама